Сега искам първо да благодаря на една дама, която се включи в нашето приключение с книгата. Дамата, която каза: ете, това е мъжко писане. Маргарита Петкова. Здравейте, извинявайте, но вече паднах от ски и сега се движа като на кънки през цялото време. Сега, понеже сутринта Дими Стоянович каза, че съм великолепна, аз трябва да защитя това негово изказване, но в случая великолепният е Петринел. Аз наистина подходих така малко, като ми предложиха Калина и Митко да прочета ръкописа. Добре, ама много е. Той сега не знае това новели ли са, повести ли са и какво точно. Може да са новели, може и да са повести. Разликата е само в дължината, както си мислят много хора, но има разлика и в сюжета, разбира се. Така че, щом Петринел ги е кръстил новели, аз абсолютно се съгласявам с това. Формата няма значение. Значение има винаги съдържанието. И в крайна сметка си мисля, че е важно да влезеш в час. Понеже по отношение на киното, аз съм работила в тази индустрия като монтажистка, и са ми казвали, че човек трябва да ходи на кино с главата си, т.е. да види това, което режисьора иска да каже. Сценариста пише сценария, нали така беше, а режисьора режисьорската книга. Това, което е написал Петринел, си е готова режисьорска книга и той няма да има много главоболия, освен с актьорите, защото те са една друга работа. Но аз се радвам на това писане. При всичките шестващи сега в литературното пространство страхотни автори, които да пишат не знам си какво си, на тази любима дума инвенции, които трябва да се внушат на читателя. Петринел пише човешки. Пише великолепна мъжка проза. Проза не е защото е скучна, такъв е жанра просто. И много ми се иска да продължиш да пишеш. Въпреки, че ти си от авторите, които не са на принципа лар-по-лар. Изкуство за изкуството. Тоест, знам, че никога няма да седнеш и да пишеш, защото трябва да се пише. Пишеш само тогава, когато имаш какво да кажеш. Аз след твоя диалект, който вкарваш в устата на героите, ти почнах да говоря известно време така. Това е за златните ръце, които нанасят златните ти мисли. Това мога да кажа. Прочетете го. Много е глупаво да се говори за книга и да се разказва. Трябва да се прочете. За мен тези думи са много ценни. Аз вече го разказах някъде. Разказах за тази такава странна връзка от Маргарита. Това го приемам като признание от една друга Маргарита, която, и това също го разказах, но няма как, оттам се тръгна всичко, която ни приспиваше не много приятно понякога, но понякога просто това си ставаше като
този, как се казва, такъв шум, който сега пускат на бебетата. Бял шум, да. Нашия бял шум беше от една машина Континентал, на която майка ми чапкаше непрекъснато вечер, когато ние се така се унасихме вече. Ето там започнах тук. Майка ми, която не се скъпи на похвали, когато могат да бъдат дадени. Но като цяло това са пестеливи моменти в всичките ми години живот. Все пак тук сега Маргарита я отмени. А те и двете са Маргарита Петкова, но тя по фамилия, майка ми е по баща. Аз съм по баща. А, така ли? Да. Баща ми е Петко. Ето тук мама. Мама, тук е скромниче, да. Аз ти бях, само да допълня, бях ти написала като коментар, когато ти беше разказал тази история, че ние с сестра ми спяхме под тракането на клавишите на пишещата машина на майка ми, която обаче не беше Континентал, а Мерцедес. Не, сериозно. Така че имаме общи неща в биографиите. Давай.